Днес е Еньов ден. На този ден билките имат най-магична сила. Хубаво е рано сутрин, ако можете да наберете билки. Жълтия кантарион, маточината са най-силните билки, които се берат на този ден. Можете да си направите венче от билки. Можете, ако нямате възможност да наберете днес билки, просто си направете чай. И усетете аромата, вкуса му и лечебната му сила. Аз днес ще набера това, което има в градината. Градински чай, маточина, мента, ригън. И ще си направя един вкусен чай, така ще започне моят ден. Пожелавам ви да ви е слънчево и магично.